Здравейте, скъпи приятели, ladies and gentlemen и дами и господа! Искам да ви представя оркестър Тата Кючека Каризма и най-добрия клавирист в Брюксел, Гюрджан Даца! Айде сега специално за цяла Европа и за Брюксел! Арабамар, Парамар, Буломар, Брюкселин, Хавамар, Душманамар, Ортамамар, Düşmanım da olsa karizmam var. Duyan duymayanları anlatsın, bizi çekemeyenler çatmasın. Herkesin gözü bize nazar değmesin, seni benden başka kimse sevmesin. Duyan duymayanları anlatsın, bizi çekemeyenler çatmasın. Herkesin gözü bize nazar değmesin, seni benden başka kimse sevmesin. И така, от мен много специално, DJ Hyunay, Remix, Star, специално за всички приятели, хайде Брюксел, ръцете се, горе! Оркестър, тата, яшава майка, само най-доброто, яша, опа! Специално за моя приятел, за Гюрджана, продължавам го специално.